Здравейте! Аз съм доктор Пепеланов и се радвам, че отново имам възможността да бъдем заедно в училището за родители на Дечко БГ. Благодаря ви за времето, което ще отделите днес, за да ви представя едно доста драматично състояние и за радост без сериозни последици за здравето на детето. Захласването, или както е медицинският термин, афективно-респираторен пристъп, или в англоязичната литература задържащо дишането състояние, е отдавна известно и е често срещан рефлекторен феномен, предизвикващ силно безпокойство у родителите, но по правило с доброкачествено протичане и преминаващ с порастването на децата. Много от нас, като родители, са чували за някои инатливи мълчугани, които си задържат дишането, докато им посинее лицето. За някои тези истории могат да звучат като приказки за непослушни деца, минаващи през трудната възраст на двете години. Но за много от родителите, които са преживели такъв епизод, това не е никак забавно, а и доста драматично. Задържането на дъха всъщност може да бъде доста стресиращо изживяване за много родители. Някои деца могат да задържат дъха си, докато загубят съзнание и дори да направят гърч. Първите такива споменавания за посиняващи деца са още от 1762 година, а клиничното представяне на синдрома и отделянето му като самостоятелно състояние става през 1943. Споменавам го, за да разберем всички и да знаем, че проблема не е нов и че с него са се сблъсквали поколения родители. Впоследствие е установено и доказано, че независимо от връзката между загубата на съзнание в пристъп и появяващите се брадикардия, т.е. намаляване на сърдечната частота, от една страна, както и промяната в сърдечния ритъм, изявен с асистолия, т.е. липса на сърдечен удар, синдрома има благоприятно протичане с голяма възможност за оздравяване с възрастта на детето. Важното е да ви спомена и наблягам на това, че този синдром се наблюдава при обикновено здрави деца на възраст от 6 месеца до 6 години. Най-често след 3 годишна възраст пристъпите обикновено се израстват. Тези състояния се срещат при около 5% от децата и няма изразени разлики в проявата му между момчета и момичета. Някои изследователи, занимаващи се с проблема, установяват наследствена предразположеност към развитието на синдрома, както по майчина, така и по бащина линия. И в края на 90-те години е доказан автозомно доминантен тип на унаследяване. Първите изяви на състоянието са обикновено между 6 месеца и 1 годишна възраст на детето. Важно е да отбележа, че най-чести са около годинка-две с пик 2 годишна възраст, а след 3-та, 4-та до 6-та година са много редки и преминават. Въпреки че е драматично за тези, които са около детето, в момента на това задържане на дъха, подчертавам, състоянието не е опасно и животозастрашаващо и не носи рискове сериозни за здравето на детето. Загубата на съзнание обикновено е от 5 до 30 секунди, което всъщност за разтревожения родител изглежда много-много продължително. След това детето поема въздух и започва да диша нормално. Добре е да знаете, че изявата на афективно-респираторните пристъпи не е свързана с органично увреждане или с болест. И че тези състояния не се отразяват на здравето на детето. Силният плач може да бъде предизвикан от някакво много неприятно преживяване, от афект, от неизпълнено желание, от болка, от оплаха, от яд. В такива моменти дишането се подтиска и сърдечният ритъм се забавя.
В резултат на това се стига до загуба на съзнание, а понякога може да се появи и гърч. Честотата на тези пристъпи е различна. Ежедневни, по няколко пъти на ден, седмични, месечни. Въпреки тревожната клинична картина, захласването или пристъпа обикновено преминава от само себе си и детето бързо се възстановява. Споменах го, но да го повторя. Обичайно, след третата годишна възраст, пристъпите се израстват и не се появяват или са много и изключително редки до към 5-6 годинка. Нещо, което е важно, е, че повечето пристъпи могат да бъдат предсказани и дори предотвратени, след като се открият отключващите ги причини. Това, което родителите, ако са достатъчно наблюдателни, могат да открият. Още малко история за афективно-респираторния пристъп. През 1967 година Ломброзо и Ленман са определили две форми на състоянието в зависимост от цвета на кожата на детето в пристъп. Първата е с посиняване, това са по-честите, втората е с подбледняване, по-рядката форма. Има и трети тип, смесена форма. Нека да разгледам пристъпите с посиняване, по-честите. Наричаме ги цианотични пристъпи. Те се провокират от неприятно преживяване. От гняв, от страх, от болка, от инат. Нежелание или желание за извършване на някакво действие. Типичният пристъп започва с силен плач или викане, с увеличаваща се интензивност. Като в един момент дишането спира във фаза на крайно вдишване. Появява се посиняване на устните, с засилване на това посиняване, както и посиняване на лицето. В леките случаи, след няколко секунди, дишането се възстановява и детето се оправя. При по-тежките и продължителни спирания на дишането, повече от 15 секунди, настъпва загуба на съзнание с рязко спадане на мускулния тонус, което родителите усещат като внезапно отпускане на детето. Това внезапно отпускане може да бъде последвано от повишаване на статичния мускулен тонус с изява, извиване на тялото назад като дъга. Понякога може да се появят и гърчове. Родителите, които са наблюдавали веднъж този пристъп, обикновено могат да разпознават следващия такъв, защото лицето на детето започва бавно да посинява и може да премине от бледо-синьо до лилаво. При пристъпите с побледняване, те са по-редките, но те са и непредсказуеми, защото обикновено се случват, когато детето е внезапно изплашено. Понякога са предшествани от болкови изживявания, падане, удар, поставяне на инжекции. Фазата на извикване е много кратка или е няма и често от родителите се описва като тих вик. Детето спира да диша, става бледо до побеляване и се отпуска. Забавя се сърдечната дейност, детето бързо губи съзнание, може да се появи и гърч. Нещо, което е важно. Във формирането и поддържането на афективно-респираторния пристъп определено отношение имат факторите на родителското отношение към реакциите на детето. Ето ви един много простичък пример. И вие, ако сте достатъчно наблюдателни, може да го видите. Прохождащото дете обикновено пада. Падайки, обаче, то прави една пауза, не знаеки какво се случва. И ако в този момент околните, което се случва най-често, се втурват паникьосани, вдигат детето, правят някакви невероятни неща, то се стресва и чак тогава започва да плаче. Това го казах, за да илюстрирам наистина, че факторите на родителското отношение и реакции са важни към реакциите на детето. И двата вида пристъпи водят до задържане на дъха
И ако то е по-продължително, което за всяко дете е различно, може да последва загуба на съзнание, която да продължи до една пълна минута, понякога детето може да появи и гърч. Натрупаните данни при изучаването на афективно-респираторния пристъп позволяват да се приеме, че нарушената регулация на автономната нервна система като причина за загубата на съзнание и при по-продължителните пристъпи е водеща. По данни на Ломброзо през 1967 година, в 61% от бледите афективно-респираторни пристъпи и в 25% при цианотичните, т.е. тези с посиняване, при децата се появява рязко снижение до 40 удара на минута на сърдечната частота. Може да се появи и асистолия, т.е. липса на сърдечен удар, от 1,8 до 25 секунди. Но нека да ви напомня, децата с афективно-респираторен пристъп са от нормална бременност, следващите периоди са протекли без отклонения и по своето физическо и нервно-психическо развитие децата не се отличават от своите връстници. Ако се направи електроенцефалограма по време на пристъпа и след него, тя не показва съществени отклонения. Понякога обаче при децата с чести афективно-респираторни пристъпи се откриват желязодефицитни анеми. Ще се опитам много накратко да спомена част от разликите между афективно-респираторните пристъпи и гърчовете при епилепсия, което всъщност определено създава сериозни притеснения у родителите. Ако погледнем възрастта на детето, афективно-респираторните пристъпи са във възрастта от 6 месеца до 2-3 годишна възраст, за разлика от епилептичните гърчове, които са по-чести след кармаческата възраст. Изключително рядко има епилептичен пристъп при деца под 6 месеца. По отношение на провокиращия момент, при афективно-респираторния пристъп винаги има някакъв провокиращ момент. Болка, гняв, страх, травма, недоволство, инат. А при епилептичните гърчове това е изключително рядко. Независимо, че понякога високата температура може да провокира изявата на епилептичен гърч. Друго съществено по отношение на съня и бодърстването. Афективно-респираторните пристъпи са винаги в будно състояние. Ако разгледаме и гърча, при афективно-респираторния пристъп обикновено имаме единични потрепвания, а при епилептичния гърч обикновено той е генерализиран с последващо заспиване на детето. Напомням, че афективно-респираторният пристъп се появява при деца родени от нормално протекла бременност и нормално раждане, с нормален следродов период и нормално физическо и нервно-психическо развитие за възрастта на детето. В настоящо време методи за лечение не са установени. И в моята практика повечето от пациентите не се нуждаят от специфично лечение. Афективно-респираторните гърчове се преодоляват главно с възпитание и обучаване на децата с цел предотвратяване на силен плач. Това, което може да направите при поява на афективно-респираторен пристъп, обаче е важно. На първо място, да не се паникьосате и да не загубите присъствие на духа. Знам колко е трудно. За всеки родител е трудно. Опитайте се да запазите спокойствие и помнете, че това не е живото застрашаващо състояние за вашето дете. Независимо, че общо взето няма лекар или човек, който да успее да ви убеди в това. Проверете устата на детето за храна или предмети, които могат да причинят задушаване. Повечето от родителите в моята практика обикновено наблюдават и разбират кога детето им ще направи пристъпа и вече са извадили храната или това, което детето държи в устата си преди изявата на пристъпа. Ако се появи пристъпа, поставете детето да легне странично и внимавайте да не се нарани в околни предмети, ако направи гърч.
Нещо, което може да опитате е да поставите студена кърпичка на челцето на детето, за да се съкрати епизода, или някой от родителите да напръска детето с водичка. Прегърнете детето си и му говорете спокойно и нежно. Не го обръщайте с главата надолу. Хубаво и важно ще е обаче да обърнете внимание на това, дали детето ви заспива след пристъпа, дали се напишква или се изхожда по голяма нужда. Това е важна информация за доктора ви. Стискането на петичката и подухването в лицето и устичката на детето понякога помагат и вероятно успокояват майката, че е направила нещо в момента на пристъпа. Това няма да навреди на детето. Бих предложил от опит, след един такъв епизод, запазете спокойствие. Не прекалявайте с вниманието и грижите насочени към детето. Не се суетете да изпълнявате всяка негова молба, защото това ще окуражи детето ви да ви манипулира с прищевки. Напълно съм наясно това колко е трудно за родителя. И аз съм родител, но ще се справите. Нещо, което си мисля, че ще е важно за вас. Ако кога да потърсите спешна медицинска помощ? Когато детето загуби съзнание за повече от една минута или има гърчова симптоматика повече от една минута. Ако това е първи епизод на афективно-респираторен пристъп, необходимо е да заведете детето на преглед, въпреки че задържането на дъха не е опасно само по себе си. Но то може да бъде сигнал за по-сериозно състояние, което трябва задължително да се диагностицира. Напомням, че повечето епизоди са реакция в резултат на гняв, страх, стрес, болка, травма, но в редки случаи могат да бъдат симптом и на епилепсия, на сърдечна аритмия, желязодефицитна анемия или друго някакво състояние, което трябва задължително да се отхвърли чрез необходимите прегледи и изследвания, особено при първи пристъп. Основно и важно е предотвратяването на нови епизоди. Опитайте се да развивате у детето си по-добри механизми за справяне с реакциите към емоциите му и така постепенно тези епизоди ще намалеят. Предизвикателството пред родителите обаче е да се дисциплинира детето, така че да няма нов епизод. Случаите обикновено са много индивидуални и може би лекарят ще ви помогне да постигнете този деликатен баланс. Независимо, че, както казват повечето психолози, трябва да попълваме емоционалния резервуар на детето, то като родители сме длъжни и да поставяме на децата граници и условия, които ще им помогнат да се адаптират към условията на средата. Да се адаптират правилно и да са устойчиви на стрес и бурни емоционални реакции. Уместно е понякога да се проведе консултация с психолог, насочена към корекция във възпитанието, в отстраняване на покровителството от родителите. Консултация насочена към нормализиране на семейните отношения. Разбира се, необходимо е да се направи преглед, лабораторни изследвания, евентуално електрокардиограма, т.е. запис на сърдечната дейност на детето. Според епизодите на афективно-респираторен пристъп и по преценка на лекаря ви, може да се направи консултация с детски невролог, да се наложи да се направи електроенцефалограма, това е запис на мозъчната дейност на детето. Идеята на тези консултации е да се изключат заболявания, които могат да бъдат изявени с такова състояние при децата. В заключение, колкото и да е драматично като състояние, афективно-респираторният пристъп не застрашава живота на детето ви. Ако сте преживели такъв епизод, наблюдавайте реакциите на детето ви и ще успеете да разберете кога ще има следващ. И ако успеете чрез думи, нежност и правилно поведение, вие няма да допуснете развитието на нов епизод. Не изпадайте в паника.
Не се обвинявайте, че сте лош родител, ако понякога не задоволявате прищевките на детето ви. Това сме го преживели всички, които имаме деца. Всички деца искат всичко и в момента. Но от вас зависи как ще реагират, когато им откажете или не изпълните тяхно желание. Всички родители искаме най-доброто за децата си и всички искаме те да се чувстват сигурни, защитени, щастливи, но дали ще го постигнем? Зависи повече от нас като родители, от нашите съвети, от начина ни на възпитаване, от поведението ни, от всичко това, което обикновено наричаме от живота ни. Дарявайте децата си с любов и нежност и ще постигнете успех. В следващите няколко минути ще отговоря на няколко поставени от вас въпроси. Валя Гинева. Здравейте! Дъщеря ми е на 2 години и 5 месеца. Имах бързо и лесно раждане по естествен път. Рано проходи и проговори. Вече има цели 19 зъба. Като дори не усетихме кога се появиха. Много будно и развито дете. Буйна е и много енергична. От 10 месеца обаче прави захласване. Първия пристъп получи на година и половина, след като се удари по челото и от тогава има пристъпи. Понякога ми изглежда, че като чили са от инат. Ходихме на консултация с невролог, който ни предписа сироп с витамини от Б групата и глок, мента и жълт кантарион. Постави диагноза афективно-респираторен пристъп. След като започнахме лечение, пристъпите намаляха, но пак ги има от време на време, когато е по-емоционална. След пристъпите изглежда изплашена, но и гузна и обещава да не прави повече така. Опитвам се да се справя по различни начини. Първоначално бях по-строга. Сега напоследък повече говорим и обсъждаме, защото тя ме слуша и разбира всичко. Педиатърката ми обаче твърди, че подходът ми не е правилен и трябва да намеря начин да я накарам да спре пристъпите. Но аз не знам как да постъпя. Вие какво бихте ме посъветвали? Кой метод на възпитание е подходящ за такова дете? Уважаема госпожо Гинева, благодаря за доста пълното описание на случая с вашата дъщеричка. Това, което като родител бих ви казал е, че няма лекар или родител, който да ви каже кой подход в възпитанието трябва да използвате или кой е най-правилният подход за вашето дете. Възпитанието на децата е изключително индивидуално и трудно за занимание за родителя и зависи от много и най-различни фактори. Възрастта между 2 и 4-5 годишна при децата е изключително важна за изграждането на светогледа на детето и поведенческите му прояви и адаптацията към света на възрастните, освен физическото му развитие. Няма как вие да накарате с нещо детето ви да спре да прави пристъпите или да ви обещая, че няма да прави. Но може да наблюдавате и да видите кои фактори провокират появата на пристъпа и да се опитате да прекратявате появата на нов пристъп. Това зависи от вашата наблюдателност и реакции. В чисто практически план, това, което за вас и за детето ще бъде най-полезно да направите, е да направите консултация с психолог, който да ви посъветва как и с какво може да подобрите комуникацията с детето си, как и с какво може да разбирате по-бързо и по-лесно реакциите на детето ви и оттам да постигнете положителен резултат в развитието му. И естествено да намалите изявата на афективно-респираторния пристъп. Надявам се, че ще успеете. Предполагам, че съм ви дал поне някаква насока и да направите нещо, за да премахнете и страховете си, и развитието на пристъпа у вашето дете. Следващ въпрос на Теодора. Здравейте!
Дъщеря ми е на 1 година и 9 месеца. И от 4 месеца след едно падане вкъщи се захласва толкова силно, че си мисля, че може да загуби съзнание. Много се плаша, когато изпадне в такова състояние, защото не знам как да й помогна. Като цяло е много спокойно дете. Развива се добре, нямаме никакви проблеми. Единствено това ме притеснява. Може ли да обясните повече за това състояние? Опасно ли е? Отшумява ли с възрастта и какво мога да направя, за да й помогна да спре да го прави? Благодаря предварително. Теодора, благодаря за въпросите. На повечето от тях отговорих в лекцията, но нека да повторя някои от важните неща. Да, състоянието е много драматично за околните и за майката. За майката е още по-драматично, но не е живото застрашаващо. Израства се с възрастта и след 3-та до 6-та година се среща изключително рядко. Ако сте достатъчно наблюдателна, ще забележите провокиращите фактори и бихте могли да разпознавате и да реагирате така, че да не допускате развитието на пристъпа, който ви плаши. За радост, това е изцяло във ваши ръце. Наблюдавайте детето си, вижте, оценяйте неговите реакции и при всички положения ще постигнете успех и ще успявате да предотвратявате следващите пристъпи. Медикаменти не са необходими. Следващ въпрос на Поли Накова. Здравейте! Синът ми е на година и 4 месеца. Преди една седмица падна и се удари по челото. Явно се изплаши много и дори не заплака. Захласна се за момент, спря да диша и буквално се вкучени. Веднага го раздрусах и се оправи. Споделих с приятелка и тя ми каза, че е възможно да започне често да прави така от най-различни неща. Може ли да обясните малко повече за това състояние? Това ли са афективно-респираторните пристъпи? Опасни ли са? Какво мога да направя, за да не изпада повече в захлас? Скъпа Поли, вероятно приятелката ви е до някъде права. Доколко често ще прави такива неща, няма как да ви се отговори и няма и кой да ви отговори, дали ще се повторят или не. Понеже това е пръв пристъп на вашето дете, бих ви посъветвал задължително да се консултирате с вашия лекар, за да се направят необходимите неща и да се изключат някои от заболяванията, които могат да протекат като ефективно респираторен пристъп. Това са заболявания, свързани с нервната система, с сърдечно-съдовата система, с кръвотворната система. Споменал го, но напомням, че трябва да се изключат епилептични пристъпи, сърдечни проблеми, свързани с промяна в сърдечния ритъм, анемия и други. Потърсете лекаря на вашето дете и обсъдете проблема с него. Все пак, той е вашия лекар. Той това е учил, това работи и е ваш лекар, защото вие сте го избрали. Доверете му се. Доверете му се и ще направите правилното нещо за вашето дете. И за вас, разбира се, за да няма страхове. Следващ въпрос на Л. Петрова. Здравейте! Синът ми е на 3 години и след падане започна да се захласва. Вече 10 месеца опитахме какво ли не, всякакво лечение, терапии, но нищо не помага. Наскоро ми казаха, че ако се смени климата, захласването може да престане. Има ли връзка между климата и захласването? Бих направила всичко, за да помогна на детето си. Истинско мъчение е да преживявам всеки път захласванията и да се чудя дали този път няма да е нещо фатално. Моля ви, кажете ми какво да направя. Уважаема госпожо Петрова, да, наистина е истинско мъчение да преживявате всеки път захласванията. Защото ги очаквате. Климата няма никакво отношение към развитието на афективно-респираторния пристъп. Но нека да повторя.
Няма нищо живото застрашаващо в пристъпа и няма да се случи нищо фатално, както вие се изразявате. Ако това, разбира се, е афективно-респираторен пристъп и са изключени други причини. Справянето с афективно-респираторния пристъп е изцяло във вашите ръце, във вашата наблюдателност и реакции, в общуването с детето ви, с идеята да не допуснете пристъп. Така както ми разказвате всичко, наистина, вие по-скоро се плашите, че детето ви ще направи пристъп. А не наблюдавате какво го провокира, за да премахнете факторите, които го провокират. Опитайте се това да направите. Наблюдавайте факторите, които провокират развитието на пристъпа при вашето дете. И ще успеете да се справите. Ще успеете да елиминирате тези фактори, в което вярвам. Пожелавам ви успех! Следващ въпрос, Иванова. Здравейте! Дъщеря ми се захласва още от много маничка. Първоначално беше само когато плаче много силно. В един момент просто се захласва и когато и духна в лицето, всичко и се оправя. Постепенно обаче духването започва да не помага. Когато се захласне, лицето и става бяло, изпъва ръце и крака и направо омеква в ръцете ми. Гледката е ужасна и не пожелавам на никоя майка да вижда така детето си. Ходихме на лекар, който ни постави диагноза афективно-респираторен пристъп, но каза, че с времето могат да изчезнат. Сега ни предстои тръгване на ясла и се чудя дали е добре за нея да я пускам. Добре ли е деца с този проблем да посещават ясла? Страх ме е, че ако нещо стане, може никой да не й помогне или да стресне с другите деца, или при игра да се нарани или да се захласне. В същото време обаче педиатърката ми ме съветва, че за нея ще е по-добре, ако тръгна на ясла, защото там няма да прави така. Посъветвайте ме какво да направя. Мила госпожо Иванова, благодаря за въпроса. Така както ми описвате състоянието на детето, детето ви вероятно прави смесен тип афективно-респираторен пристъп. Вие наистина, както и преди вас задалите въпроса, описват, освен състоянието, описват и преживяванията, които имат като майки. Да, наистина, изключително тревожно състояние за майката, изключително драматично, но опитвам се да повторя и да кажа, нищо живото застрашаващо няма при този тип изява на афективно-респираторен пристъп. Колкото сте по-спокойни, толкова по-адекватно ще реагирате и толкова повече и по-бързо ще се справите с развитието на пристъпа. Разбира се, с оговорката, че са изключени други причини за състоянието на детето. Не е проблем детето да посещава детска ясла. Това наистина може да доведе до редуциране на пристъпите. Но може и да ги зачести, в зависимост от приспособителните реакции на детето спрямо начина на живот в яслите. Естествено е, че вие трябва да наблюдавате и ако пристъпите зачестяват, яслата не е подходящата среда за вашето дете. Нека ви обърна внимание обаче, че персонала в детските ясли е от медицински сестри, които биха се справили и се справят с афективно-респираторния пристъп. Всъщност, в пристъп не се правят някакви, кой знае какви специални или специализирани манипулации. И от тази гледна точка може да бъдете сигурна, че ако се случи пристъп в яслата, ще има кой да помогне на детето ви. За съжаление, каквото и да ви посъветвам, вие сте тази, която трябва да вземе решение относно престоя на детето ви и отглеждането му в детска ясла. Моето лично мнение е, че ако не е толкова наложително посещението в ясла и имате възможност да отглеждате детето си вие, това е начина за предпочитане. Не само заради пристъпите, които детето ви проявява или не.
Много важна е психоемоционалната връзка на детето с майката и с родителите. И от тази гледна точка, ако вие имате възможност да отглеждате детето си, може би е по-добре да го отглеждате вие. Това бяха въпросите, зададени от вас, на които се надявам, че отговорих достатъчно ясно и успях да покажа, че колкото и да е драматично състоянието афективно-респираторен гърч или захласването, то не е живото застрашаващо. То няма да доведе до някакви фатални последици за развитието на вашето дете. Наистина съвета ми е, наблюдавайте децата, които са проявили такъв афективно-респираторен пристъп. Вие сами ще откриете причините, които го провокират. Вие сами ще усетите как и какво да направите да премахнете тези причини, така че да не развият децата ви отново и отново тези пристъпи. Като родител и като лекар ви съветвам да се концентрирате върху това да откриете причините, а не да изживявате ужаса на пристъпа. Надявам се, че и с помощта на вашите лекари ще успеете да се справите достатъчно добре с проблема. Ще успеете да изживявате детството на вашите деца. Пожелавам на всички успех, на тези, които имат този проблем, да се справят, да наблюдават децата си и да успеят да се справят. Вярвам, че ще се справите. За всички останали се надявам, че съм дал поне малко информация, разкриваща афективно-респираторния пристъп като проблем. Благодаря ви, че отделихте от времето си, за да бъдем заедно. Пожелавам на всички спокойна и успешна вечер!